Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги сега. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 3 декември. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. 337 са новите случаи на COVID-19 в Пловдив и областта. За изминалото денонощие от спешна помощ са хоспитализирани 8 болни в областта и 30 в Пловдив, оставени на домашно лечение са 41. Общо повикванията са 262 случая, от тях 79 свързани с COVID-19. Към 13 часа днес, според областната информационна система, свободните терапевтични легла са 165, а интензивните 15. Сред новодиагностицираните 5 медици, включително един дентален лекар на частна практика. За денонощието са починали 2 жени и 14 мъже, сред които 3 на 39, 62 и 63 години. Те са без придружаващи заболявания. Бог да ги прости. Община Пловдив стриктно следи за спазването на противоепидемичните мерки в градския транспорт. Това заяви заместник кметът Тодор Чонов в отговор на журналистически въпрос. Той подчерта, че се извършват ежедневни проверки не само за редовността на пътниците, но и за това да няма струпване. Непрекъснато се наблюдава пътникопотока. В пиковите часове автобусите се движат с редовен график, който е разреден в обедните часове, когато няма голям брой пътници, уточни Тодор Чонов. Предстои в близките седмици да бъде подписан договорът за 8 от линиите на градския транспорт, сред които през лятото беше проведена обществена поръчка. По отношение на електронно-билетната система и бъдещите взаимоотношения с фирма Индра, която поддържа този начин на разплащане и GPS-свързването с Центъра за управление на трафика, Тодор Чонов коментира, че община Пловдив е предприела изтегляне на банковата гаранция заради недобре изпълнена услуга от страна на испанската фирма. Юридическият екип подготвя и други допълнителни стъпки за защитаване на интересите на община Пловдив. Кметът на Тракия Костадин Димитров символично запали светлините на празничната елха в парк 2019. Тази вечер хиляди лампички грейнаха върху коледното дърво, след като присъстващите заедно отброиха обратно от 10 до 1. Тази елха е символ на светлината, която е скрита и в най-мрачната година. Тя е като пожелание за бъдещето, каза кметът на Тракия Костадин Димитров и допълни. Проблемите и болестите да останат в старата година. Преди това любими коледни песни озвучаваха парка, а 11-годишната Анна Мария Гендова от Art Voice Center развълнува със своето дебютно изпълнение на песента «Ангели в снега». По повод продължаващите коментари и въпроси за това как се изгражда новата сграда на Gladstone 12, потърсихме още информация. В градския архитектурен ансамбъл на Пловдив предстои изграждането на нова сграда на мястото на оригиналния дом на пловдивския търговец Васил Коцоглу на Gladstone 12. Проектиран от чешкия архитект Йосиф Шнитер и построен през 1910 година. Инвеститор е бизнес дамата госпожа Вероника Иванова, оглавяваща фирма P-Building 2020 AD. А проектант на бъдещата сграда е известният пловдивски архитект Румяна Пройкова. В портфолиото на P-Building 2020 AD присъстват реставрациите на историческите сгради на Иван Вазов 33, Геме Димитров 28, Кирил и Методий 8 и Софроний Врачански 24, които експертите оценяват като отлични примери в градския архитектурен ансамбъл. Идейният проект на бъдещата сграда на Gladstone 12 е съгласуван от инвеститора P-Building 2020 AD с Министерство на културата и внесен в Пловдивския район Централен за допълване на строителното разрешение. Инвеститорът госпожа Вероника Иванова притежава съгласуван с НИНКН идеен проект, разрешение за строеж, становище, договор за археологическо наблюдение,
както и разрешение за спасително археологическо проучване от Национален археологически институт с музей Българска академия на науките Съвет за теренни проучвания. Но до момента продължава да липсва допълнение на разрешението за строеж от страна на район Централен, респективно инвеститорът продължава да губи средства и време. Настоящият проект е разработен въз основа на скица с виза за проектиране, издадена от главен архитект на район Централен, община Пловдив, от 7 юли 2020, за проучване и проектиране за възстановяване на сграда, недвижима културна ценност, категория от ансамблово значение, по архивни данни. Проектът се опира на материалите от предхождащо архитектурно заснемане с проект от 1918 година. Идеен проект, съгласуван от Министерството на културата от 6 март 2019 и последващо съгласувателно писмо за промяна от 12 февруари 2020 година. Цялостната проучвателна част, историческа справка, характеристика на сградата, типология, периоди на преустройства, съществуващо положение, както и фотодокументация, архивна и съвременна, са изложени в идейния проект. Проектът на P-Building 2020 AD за бъдещата сграда Verona Residence се придържа изцяло към архитектурно решение от предходната разработка, но конструктивната част се съобразява с новата виза за изграждане. Ново възстановяване на по-настоящем несъществуващата сграда, като се запазват оригиналните обемно-пространствени параметри и декоративната художествена пластика, като ще се възстанови архитектурния автентичен образ. Проектантският подход за възстановяване на фасадите се придържа към следните основни принципи. Ползване на автентичната техника на градеж, като в приложените детайли са дадени подробни указания за начина, по който следва да се възстановят фасадните стени, които ще бъдат с дебелината на оригиналните зидове, а именно 50 см. Градежът се извършва с плътни единични тукли. Възстановяване на дограмата в автентичния й вид. Дървена, двукатна, с характерни за епохата декоративни елементи и членения. Възстановяването ще се базира на снимков материал от намерени подобни автентични образци от същата епоха и съгласно приложените чертежи. Проектантският подход на P-Building 2020 AD се придържа също към заложеното в съгласувателния идеен проект възстановяване на всички декоративни пластични елементи. Плановата схема се запазва без промени спрямо одобрения идеен проект. За изграждането на бъдещата сграда ще се ползват разтвори, бои и продукти с химически състав, максимално близък до оригиналните разтвори на сградата. Инвестицията на P-Building 2020 AD е за 1200 квадратни метра жилищна площ. Бизнес дамата госпожа Вероника Иванова изглежда правилният човек за такава отговорна архитектурна реставрация в центъра на града. След успешно реализираните си проекти на възловите пловдивски локации Иван Вазов 33, ГМ Димитров 28, Кирил и Методий 8 и Софрони и Врачански 24, оценени подобаващо от граждани, гости на града и експерти. Проектантите и инвеститорът госпожа Вероника Иванова са уверени, че пловдивчани ще бъдат доволни да видят на Гладстон 12 една сграда максимално близка до автентичния вид на дома на Коцоглу. Нашият редовен зрител, архитект Валентин Маринов, е установил, че едно предаване от рубриката на ПоТиви и ТиВи Омбудсман съдържа по-ценни мнения и проекторешения от едно заседание на Министерския съвет на България, където всички кимат, а не спорят. Архитект Маринов предлага да се сформира нещо като кабинет в сянка, който да започне да работи за благото на България. Ето неговите предложения за министри, избрани от редовните зрители на ПоТиви. Като изгледах едно заседание на Министерския съвет и като изгледах един омбудсман, как не съм забелязал нещо, което е свързано с темата днес, де, което просто ми прободи очите, като го осъзнах. Ами това заседание на омбудсмана е идеалното заседание на един експертен кабинет, ако вие сте министър-председател, и веднага обяснявам защо. Примерно, вице-премиерите, първи вице-премиер и външни работи Боян Ранделов. Втори вице-премиер на място на философа Томислав Дончев, по-добрият философ Живко Желев. Трети вице-премьер на място на тая секретарката на оня Валерий, какъв беше, все не мога да запомня името, която е пенкилер вице-премьер, ами Хаджи Петров, по-пенкилер от нея. И уверен министър Киров. Това е и нататък, като продължим само. Финанс, Гледачев, МВР, Ел Команданте, здравеопазване, Владеничаров, спорт, Любчо Апостолов, образование, Ангел Гранчаров, култура, Любов Попов,
екология Христово, не, чакай да е не Иванов, Николов, пардон, земеделие Аврам Аврамов, енергетика, знаете кой е, атомния инженер Григоров, транспорт Мечев, левия бек, който е най-подготвен за темата, и социална и пенсионна реформа господин Симеонов, който доказва, че нещата ги познава по-добре от самата Сачева. И даже има един блок министри, които са от именити гости на Пловдивската обществена телевизия, например правосъдие Екимджиев, икономика Сашо Константинов и териториално устройство и прочие архитектът Иван Делачев. Ето този кабинет, който би обединил всички течения, всички извори, всички възгледи, и който няма да мълчиш от това, което гледах като заседание, там говореше това, което, което цитирахте, това беше монолог. Всички други стояха и кимаха, кой с маска, кой под маска, а пък един омбудсман само представлява идеалното заседание, не само за кабинет, ами направо за европейски ръководен орган. На 2 декември около 16 часа е бил получен сигнал на телефон 112 за открити два трупа на мъже в апартамент на улица Киев, град Пловдив. На място е пристигнал автопатрул на 4-то районно управление на ОДН на МВР Пловдив, който е открил в жилището мъртви двама братя на 62 и на 58 години. Незабавно са били предприети първоначални действия по разследването от служители на ОДН на МВР Пловдив под надзора на окръжна прокуратура Пловдив. По първоначална информация, вероятно става дума за убийство и самоубийство след възникнал спор. В списъка на 10-те носталгии по комунизма влезе носталгията по опашките. Ето какви опашки създаде демокрацията. Нито можеш да се стоплиш, притискайки се един до друг, нито можеш да обсъдиш вчерашния матч. Студ и отчуждение. А ето ги опашките от едно време. Топлина и човещина. Кандидатът за акциите на Ботев Пловдив Антон Зингаревич се срещна с кмета Здравко Димитров, за да заяви официално намеренията си. Младият бизнесмен посети градоначалника в дома му, където Димитров се възстановява след операция на раменната кост, която счупи преди 5 дни. Срещата бе договорена още преди инцидента. Заявени бяха сериозни намерения да се инвестира в Ботев. Той и екипът му проявиха интерес към базите на клуба и състоянието на детско-юношеската школа. Коментирахме как върви дострояването на стадиона и кога ще бъде готов. В близките дни ще започнат и разговорите за акциите на клуба. Оптимист съм, че с идването на такива спонсори Ботев ще се върне там, където е мястото му, коментира след запознанството си с младия милиардер Здравко Димитров. Това бе първа негова работна среща след изписването му от болница във вторник. На нея присъстваха заместник кметът по строителство Пламен Райчев и главният архитект на Пловдив Димитър Ахрянов. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Следете и канала ни в YouTube, по TV Тракия, както и страницата ни в Facebook. Ние продължаваме да ви информираме и да коментираме в нашия сайт по TV.eu. От новинарският екип и от мен Ивайло Червенков, приятни часове с програмата на по TV.